Здравейте! Здравейте! Имаме резервация. Но настаняването е след 3. А сега колко е? 12,5. Ами не, че съм бил отличник по математика, обаче ми се струва, че 12 е доста след 3. Имах предвид 3 след обед. Това е след 3 часа. Добре, проверете стаята дали е готова. Ало, колежки, А214 готова ли е? Знаех си. Ами, не е готова. Ами добре, ние ще изчакаме. А214 беше, нали? 214.